Днес споделям с вас как намерих време за книги и как успявам да свърша всички домакински задължения. Готвене, чистене, гладене, миене на прозорци, пране. Лесно е. Слагам слушалките и пускам Storytel. Откакто използвам Storytel, спокойно мога да слушам всички любими заглавия. А днес съм напътувам и ям из Италия. Толкова е приятно. Имам изненада за вас. Проверете активния линк на профила ми на Story и в описанието на видеото. Посетете го, защото той ви дава 20 дни безплатен достъп до всичко в сайта на Storytel, от което може да се възползвате. Повече подробности ще намерите в описанието на видеото. Ако имате въпроси, спокойно ги задайте в коментарите. Ще чакам да пишете и кое е домакинското задължение, което ни ви е особено на сърце. Аз обичам да готвя, така че това със сигурност ми е любимо. Вдъхнових се от книгата, която слушам "Пътувам и ям из Италия", за да приготвя нещо вкусно, така че очаквайте следващите ми видеа, за да научите рецептата.